Защо нямаме български настолни игри на световно ниво? И сега ще ви кажа моето лично мнение, като човек, който от 3 години се подвизава по различни фестивали в чужбина. Това, което виждаме, че ние имаме хора, които са талантливи, имаме супер добри художници, имаме уникални и интересни идеи, но това, което ни липсва е, че нямаме никаква култура като фирма, нямаме никаква структура, нямаме толкова големи маркетингови бюджети и съответно, отивайки на един фестивал, ние си взимаме най-малките щандове, по най-базов начин си представяме нещата и съответно няма как хората да ни забележат. Това, което аз съм забелязал, е, че когато отидеш на един фестивал, най-големите щандове, тези, които са платили най-много, привличат най-много вниманието и съответно тези хора, които не са много запознати, някакси се доверяват много повече на такъв, такъв тип фирма. И съответно, ние дори да имаме уникален продукт, ако не сме сложили много голяма сума за реклама, ако нямаме добра логистика, ако не сме развили правилните взаимоотношения с хората в тази индустрия, нещата се получават много трудно и бих казал невъзможно за нас. Дори да имаме супер готини идеи. Така че това, което аз виждам, че е много важно, е ние да се развиваме като фирми, като екипи, съответно да правим качествени неща на световно ниво визуално, т.е. визуално ние да приличаме на тези, които са на най-добрите места в Европа и в света като продукти. Не е толкова лесно, но това са моите наблюдения.